Здравейте! Започват минутите за култура по БНТ2. Аз съм Петя Пантева и имам удоволствието да ви представя темите в предаването тази вечер. Ето какво ви предлагаме. Русенският драматичен театър представя за първи път в България пиесата «Изчезващи» постановка на румънския режисьор Думитру Акриш. Професор Николай Ненов за предизвикателствата пред Регионалния исторически музей в Русе. Изложба по повод 140 години от рождението на Борис Денев е подредена в едноимената галерия във Велико Търново. Пътуващата експозиция «Нов Ноев ковчег» гостува на художествената галерия в Търговище. «Една жена, една история, една любов» представят художничките Гица Бонева и Дилайт. Вечна ли е липсата на комуникация между поколенията? Този въпрос за размисъл поставя пиесата на Елизе Вилк «Изчезващи». Тя ще бъде представена за първи път в България от Русенския драматичен театър. Премиерата е на 9 март от 19 часа в камерната зала на доходното здание. Изчезващият спектакъл, в който румънският режисьор Думитру Акриш провокира актьорите да са съавтори, с личните си истории, преживявания, емоции, конфликти и релацията, която създават между персонажите. Най-важното в този спектакъл е, че никой не играе. Няма да намерите конкретни персонажи, няма да намерите конкретни роли. Те са в дадените събития – чисти, искрени, истински. Всичко свързано с театралничене е махнато от самия текст и самата игра. И ще видите, че когато публиката излезе от залата, ще остане с усещането, че актьорите не са играли. Защото това е история за живота, за драмата в живота, за опасността да си изгубим идентичността, да се изгубим като хора. И ако след представлението зрителите вдигнат телефона и се обадят на близките си, за да поговорят, моето послание ще е било разбрано. Действието се развива в 4 времеви периода, от края на Втората световна война до наши дни. В една страна, която се променя по-бързо от хората. Изчезващи е спектакъл за това, как те губят страната си, за липсата на желание да се завърнеш в къщи, за връзките между нас, за това, което ни държи тук или ни кара да напуснем. Със сигурност зрителя ще излезе от залата с много така въпроси. Дали ще излезе с отговори, не знам. Хем е написана до някъде в някакъв класически вид и същевременно тя е доста различна като изказ от всяка една друга пиеса. Не, че е нещо уникално, но е просто различна и работата с Акриш беше много различна и много интересна. Просто се връщаме към същността на театъра, да се работи, да се репетира, да се пробва, да се опитва, а не режисьора да идва с готови отговори, въпроси, а тук заедно да достигаме до тези въпроси. При създаването на образ, мисля, че това е забранена дума в този спектакъл. Мисля, че всеки един от нас се опитва да бъде максимално себе си. Работата на Акриш е такава, че той иска да изложим собствените си страхове и собствените си проблеми. И макар с други имена, да бъдем себе си. Думитру Акриш е възпитаник на ГИТИС, Университета за театрално изкуство в Москва, а след завършването му се утвърждава като един от най-обещаващите и награждавани театрални режисьори от младото поколение в Румъния. Има 4 номинации за Националната театрална награда «Златна маска». Със спектаклите си участва в множество международни фестивали, сред които театралният фестивал «Авиньон» и Единбургският фестивал. Последната му премиера е «Вишнева градина» в Националния театър в Сибио. Авторката на пиесата Елизе Вилк е един от най-отчетливите и силни гласове в съвременния театър. Пиесите се играят с огромен успех в Румъния и са преведени на над 10 езика, а част от тях са адаптирани за радиотеатър. Елизе Вилк ще бъде гост на премиерата на Русенския драматичен театър на 9 март. Приятно ми е да поздравя с добре дошъл в студиото на предаването «Линия култура» професор Николай Ненов, директор на Регионалния исторически музей в Русе. Благодаря ви, че приехте поканата ми. Здравейте, благодаря аз.
а поредица от събития, изложби, представения на книги, археологически екопрезентации, организира музея и всичко това на фона на един неспиращ посетителски интерес към обектите на музея. Затова нека да започнем оттам. Каква е равносметката ви за изминалата година? Съвсем накратко можем да кажем, разбира се, най-важното. Това, че през 2022 година Русенският музей достигна 2019-та. Параметрите от тази година пред ковидската, при което това не може да не ни радва, защото ситуацията е тревожна. Вижда се това от последното туристическо изложение в София, как голяма част от фирмите, все още туристическите фирми, изпитват затруднения. Да, има много надежди, но не е нищо това сигурно. Това, разбира се, трябва да ни притеснява, естествено. И независимо от това, че за нас тенденцията е положителна. Имаме нарастване след 2020-2021, достигнахме 2019, но това, разбира се, показва една динамика като цяло в тази сфера, посетителският поток, което може да задава повече въпроси и отговорности. От една страна виждаме променени съотношения. Чуждестранните туристи са доста по-малко. Стигали са до към 30%, в момента са до 15%. Като голяма част от туристите, които идват от вътрешността или от Черноморието, не пристигат при нас. Тази година, 22-ра, имаше поне 2 месеца, септември, октомври, в които Дунава страшно намаля, почти пресъхна. Корабоплаването спря, което пък ограничава съответно пасажерските кораби. Но не са само те. От всички посоки като цяло виждаме отлив. От друга страна пък има посетители, които са от България. Тези индивидуалните туристи, много често това са семейства. Това са най-добрите ни туристи, защото остават най-много пари, наобщо казано, и за билети, и за сувенири, и заобщо по-дълго време стоят. Мисля си, че това е целта музеите да задържат посетителите, за да могат пък те да се насладят на града и оттам местната икономика. Да, кои са най-посещаваните обекти на историческия музей, съответно и към кои от тях имат по-голям интерес чуждестранните туристи? Така, по инерция от ограниченията на пандемията, местата, които са на открито в летния сезон, привличат най-много посетители. Да споменем Ивановските скални църкви, разбира се, средновековния град Червен. Виждаме в последните години една тенденция за интерес към Сексагинта приста. Там не ходят групи, идват индивидуални туристи, но има действително много добро отношение и към посещаваните и изобщо колегите там много добре се грижат. Все така, най-посещаван обект, освен Ивановските скални църкви в града, това е екомузея с аквариум. А оттам нататък, разбира се, Пантеона, историческия музей. Всички останали обекти също имат интерес към тях. Естествено, някои от тях са тематични. Знаете, и Захари, и Баба Тонка са обекти, които в дните на национални празници има интерес към тях. Те не са всекидневни музеи, но пък интересът към тях е устойчив. Означава ли това, че интересът е предимно от организираните групи в такъв случай? Има интерес от организираните групи, но като цяло организираните групи не са чак толкова много в последните 2-3 години. И причината е такмо ограниченията, които бяха в миналото. А възрастово? Възрастово може да кажем, че преобладават все пак по-възрастните хора. Има, разбира се, учащи се. Те запазват 1% от около 20-22%. Трябва да кажем, че в предишните години са били по-малко, вероятно, заради чуждестранните посетители, като процент имам предвид. Иначе, като измерими показатели, почти 80 000 са посетителите на Русенския музей, за всички обекти говорим, през 22-ра година. Успяхте ли точно тези, ето сега и нашите зрители виждат, тези обекти на историческия музей, като Червен, като Ивановските скални църкви, да ги социализирате по такъв начин, че те да станат разпознаваеми като прекрасни места за провеждане там на фестивали, на събития с масов характер? Трудно е, но не е невъзможно. Работим в тази сфера. Да, миналата година имаше и джаз концерт, имаше класически концерт. Направихме един фестивал на обредните хлябове. Той привлича друг тип аудитория.
и да кажем, че заедно с един от международните ни проекти се опитваме да превърнем този археологически резерват в археологически парк. Това означава той да е повече отворен за хората. В случая сме сложили и повече информационни табла, които имат интерпретативни текстове. Тоест, там се опитваме да представим информация, която говори, да речем, за всекидневието в средновековието. Защото червен не е свързан с някакви чутовни битки и няма персонажи епични, които да са познати на всички. И на фона на сякаш нароилите се крепости в България, той може би се губи. А сменят се и поколенията. Тоест, ако преди някой го е знаел, появяват се нови поколения, които също трябва да бъдат привличани към тази крепост. Затова надявам се в тази година да имаме и любимите на всички исторически възстановки. Да, и книги запишат също, така, които надяваме се да привлекат интереса. Да разкажем сега и за другите събития, които се случиха в музея. Представения на археологически проучвания имахте, на Трансмариска, на Кошов, презентация за магията Сурва, на която вие бяхте председател тази година на журито на този международен фестивал. Нови книги представихте, етнография на Тутракан, на библиографията на русенската археология. Нови витрини имате за мартеници, изложби на стари кулинарни издания. Аз наистина не знам откъде да започнем. Вие изберете. Всъщност, една част от тези събития са традиционни. От десетилетия археолозите представят новопроучени теми и обекти. Разбира се, в тези начални месеци от годината показваме свои проучвания, свои наблюдения. Това е важно, защото музеят има разнообразна аудитория. И понеже не винаги познаваме каква е тя, и заради това, че се сменят и поколението, но и пандемията все още, ние живеем в пост-ковид ситуация, имаме един проект под Национален фонд култура, с помощта на който всъщност извършваме наблюдение, т.е. проучваме аудиториите си, техните нагласи, какво очакват от нас, какво харесват към момента. И до края на годината ще работим по този проект, за да изучим публиките си и да можем всъщност да бъдем по-адекватни към техните изисквания. Много често музеите по света, не само в България, са така твърде елитни, елитарни. Те подхождат малко високомерно към хората, защото действително музейните специалисти живеят в един затворен свят. Този техния свят на музейните предмети, на науката, с която се занимават, но не това е най-важното. Музеите не са на музейните специалисти, те са на всички нас, на публиките, които всъщност идват в музеите, поради което се опитваме да правим по-достъпни тези музеи. Това се случва невидимо, чрез нови анотации, които не винаги някой ще разбере, че е подменена, чрез нови допълнения към представенията вътре в музеите и акценти, които, да речем, така, водачите вътре в музеите, екскурзоводите ги правят. Но това са едни естествени процеси, в които ние се опитваме да намерим аудиториите си и да бъдем по-добре разбрани. Мисля, че го правите, защото наистина специално ето тази изложба за старите кулинарни издания. Изключително любопитно, достъпно, с широк отзвук. Само трябва да кажем на нашите зрители, че трябва да побързат, защото могат да я разгледат само до 11 март. Времето лети. Така, вчера пък в Екомузея открихте една гостуваща изложба от София. Освен това подготвихте и две нови издания за прилепите. Ако можем само да кажем накратко за това. Да, много е важна тази изложба на господин Марин Лесев от Габрово с тези събрани няколко хиляди книги с старинни рецепти, защото темата за храната и храненето е навсякъде около нас. Тя не е само модна, напротив, тя засяга всеки един от нас и става все по-актуална, не само заради инфлацията, а по-скоро защото храната и храненето имат особеното свойство да бъдат възприемани лично. Ние поглъщаме тази храна и не е маловажно да разберем всъщност какво трябва да ядем. Изданията, които представяхме, също са ценни, защото те показват едно специфично отношение на нашия музей към подрастващите. Да. Това са музейни образователни програми. Те винаги в нашата политика са пречупени през местното наследство, през местното културно наследство. В случая визираме прилепите, но техните местообитания са тук, в града.
И всъщност ние трябва да ги познаваме и да знаем защо са ценни, защо не са за страшни, защо не са опасни, напротив, приятели се, разбира се. Да, така, имате традиция наистина във времето назад да представяте, особено за прилипите, имате изнесена изложба в Черния 8 в момента. Така, тя е пак на екомузея инициатива. Да, това е изложбата Природа в риск и тя се фокусира върху онази спогодба международна, която ограничава продажбата на застрашени животински видове. Ние даваме пример с нея. Разбира се, посланията там са екологични, точно за да може всъщност да се контролира както продажбите и изобщо да има едно щадящо отношение към природната среда. Да, с това исках да кажа, че правите събития не само в историческия музей тук, в Русе, но и изнесени такива, защото и към момента, даже с утрешна дата, ваши колеги ще представят повод 8 март две изложби. Така. В Сопот и... И в Петрич. И в Петрич. Така. Да кажем още малко. Това са две различни изложби. Работата на всеки един музей е не само да открива и да прави изложби пред своите публики, но и да гостува, защото показва какво можеш. Изложбата в Петрич е на Сдружение Европейски пространства и Русинския музей и показва жените в историята, където фокусът е върху българските и то конкретно русински жени, които са лидерки на българските жени като цяло. А другата изложба е етнографска. Тя показва изработени кукли в носии, в костюми, показва различни роли на жените в обществото. Тя е в Сопот. Казва се жените в обществото. И всъщност по този начин имаме различни послания, да, по една и съща тема в случая. И в същото време още едно събитие готвите, то е този четвъртък от 18 часа, Русенският окръжен съд пред Съда на времето. Да поканим нашите зрители. Разбира се, 18 часа в Историческия музей. Само преди година-две Съдебната палата в Русе имаше юбилей, имаше годишнина. Тогава направихме тази изложба. Тя е собственост на Русенския съд и я показват вътре в техните пространства, но ние ще направим една презентация. Но тя е направена от ваши колеги. Да, да, от наши колеги, разбира се. При което ние ще покажем всъщност историята на различните съдебни институции. Изглежда скучно, но всъщност е свързано естествено с русенската архитектура. Не, много достъпно дори всичко това, което вие правите. Отличен опит, се убеждавам в това. И защо не трябва да плаши нашите зрители всичко това, което се случва в музея. Напротив, да ги приканим да заповядат. И нещо, което е много важно и не бива да пропускаме, много голямо събитие, което ви предстои в края на март, да откриете изложба с предмети, изработени от Салвадор Дали. Точно така. Това е една гостуваща изложба, международна. И тъй като отдавна бяхме в контакт с тези куратори, всъщност ние направихме специална заявка за изложба, която е с предмети. Не искаме картини, не искаме художествени произведения, макар че сме показвали и такива, разбира се. А Дали гостува в Русе с свои произведения в художествената галерия. Колегите се похвалиха, че имат много добър успех. Радвам се за тях и за тази изложба, и изобщо за Русе, че може да се докосне до оригинали на Салвадор Дали. Тук също ще бъдат показани оригинали, които обаче са предмети. И тяхното многообразие всъщност ще ни покаже един съвременен артист, който променя, ако щете, мисленето на хората в съвременния свят. Надявам се да се получи добре. Да, очакваме с любопитство тази изложба, а тук ще трябва да сложим точка на нашия разговор, за да имаме поводи и за нови срещи. Разбира се, благодаря ви за този разговор. Благодаря и аз. Изложба по повод 140 години от рождението на Борис Денев е подредена в едноименната галерия в Велико Търново. Тя обхваща всички периоди от творчеството на големия творец. За най-интересното в тази експозиция разказваме в следващия репортаж. Великотърновската градска галерия е създадена през 1985 година. Тя получава днешното си име Борис Денев едва през 2003 по повод честването на 120-та годишнина от рождението на големия български художник. Днес, 20 години по-късно, фондовете на галерията разполагат с над 200 негови произведения, голяма част от които са подредени в юбилейната изложба. В тази изложба ние решихме да представим творби само от фонда на галерията. С идеята да
да го популяризираме малко повече, както сред търновската публика, така и сред всички гости, които идват при нас. Като веднага трябва да кажа, че реално нашия фонд, обвързан само с творбите на Борис Денев, е около 250 единици. Галерия като нашата, която на пръв поглед изглежда доста голяма по нея външно, то ние нямаме това пространство, с което да обхванем толкова такова количество творби. Заради това ние подходихме малко по-нестандартно, представяйки творбите на Борис Денев, и ги разделихме в три различни експозиции. Тоест, преминахме през постоянна експозиция, където в рамките на две зали е представен Борис Денев. Съответно, оттам преминаваме плавно към временната изложба, в която реално имаме представени 52 живописни платна и 46 графични творби. И оттам завършваме към така наречената виртуална изложба. Един интересен акцент за хората са рисунките, които той е правил през неговият период, когато е бил военен художник към Министерство на войната тогава. Той не е от този тип автори, които са наблягали на баталната сцена, на онзи драматизъм, на онези кървища или пък на онези моменти, в които се акцентира вниманието върху конкретната личност, да речем някой генерал, който е повел войската. Не, всъщност разликата между всички останали и Борис Денев е, че той по-скоро обръща внимание на отделния войник, на отделния човек, на човещината, на онова време, което е всъщност между едната и другата битка, онова време на покой, на размисъл, ако щете. Заради това смятам, че този негов период от войната е изключително стойностен и смятам, че той може изключително много да впечатли публиката. С помощта на виртуалния тур, който предлагат на сайта си, от галерията се надяват да привлекат младата аудитория, чийто живот е непрестанно свързан с информационните технологии. Обиколката включва зали, които реално не съществуват под покрива на галерията, и показва всички творби на Борис Денев, като предлага информацията за картините на български и на английски език. Виртуалната реализация е дело на фотографа Генчо Петков. Самия виртуален тур е създаден от близо 80 000 снимки и от редица 360 градусови панорами, което на пръв поглед е един изключително голям труд за малкото време, което имаше да го създаде. След няколко месеца ние имаме идеята да развием това представяне на Борис Денев, като реализираме една съвместна и така по-отбрана изложба на Шипка 6, заедно с Съюза на българските художници, когато всъщност се надяваме да представим и първия си каталог за Борис Денев. И каталога, и виртуалния тур са създадени с финансовата подкрепа на Министерство на културата. Борис Денев е роден през 1883 година във Велико Търново и рисува още от дете. През 1902 става учител в село Иванча, Търновско, а по-късно учи живопис в Германия. Художникът участва като доброволец в Балканската война и работи 15 години в Министерството на войната. През 20-те години на 20 век известно време живее и рисува в Италия. След идването на комунистическия режим през 1944 година, Борис Денев е арестуван и лежи няколко месеца в затвора, без дори да е съден. След повече от 20 години окончателно е реабилитиран и е възстановено членството му в Съюза на художниците. Пътуващата експозиция «Нов Ноев ковчег» гостува на художествената галерия в Търговище. Куратор на изложбата е варненският творец Росен Станоев и обединява автори със силно разпознаваем почерк. Едновременно традиционна и модерна, тя обобщава творческата визия на няколко поколения артисти. Подредената в Търговишката художествена галерия експозиция представя 77 творби на 29 автори от цялата страна. Освен творби на живописта и графиката, е представена и скулптура, като най-изявен автор е Емил Попов, и представена е стъклопластика. В тази изложба има един възрожденски дух, както например с
случая с Матей Преображенски Меткалото, който в своите деса ги носи книжнина и пръска по села и паланки, така и Росен Станоев с тези свои творби гостува в различни градове на страната и представя пред зрителските очи творби на популярни и не толкова популярни автори, като хубавата част е това, че той дава възможност на тези непопулярни автори да добият популярност и да станат известни пред публиката. В експозицията има и русенско участие. Вече утвърденият цар от фотографиите си Явор Мичев се представя с три негови творби. В нашия град нямаме обща художествена изложба, национална изложба. И това е добре дошло за зрителите в града и региона, които имат възможност да видят една такава сборна изява на творци от цялата страна. Тук има от Ямбол, от Стара Загора, от Варна, от Търново автори. И това е положителното. Освен че е пътуваща, експозицията се променя непрекъснато. По пътя си към поредната галерия, изложбата търпи трансформации. Някои творби и автори излизат, други се добавят според региона и състава. Изложбата е била в няколко града преди да гостува в нашия град и ще гостува в още, доколкото знам, 10 града, като една от спирките ще бъде и в дом Витгенщайн в Виена. Експозицията ще остане в Търговищката галерия до 16 март. В навечерието на утрешния празник, 8 март, две русенски художнички откриха обща изложба под мотото «Една жена, една история, една любов». С картините си Диана Георгиева Дилайт и Гица Бонева разказват за порастването, за избора кой път да поемеш към зрелостта, водени от убеждението, че устаряването е неизбежно, но порастването е по избор. Концепцията на изложбата е да представи жените и техните чувства. Физически те присъстват в платната на Гица Бонева, а емоционално в картините на Диана Георгиева Дилайт. Затова и не случайно творбите на горния ред са в рамки, а тези под тях – без. Защото телата имат очертания, обословени от съответното историческо време, а чувствата не могат да бъдат затворени в рамка. В началото картините говорим какъв е живота на жената до момента, след това става едно драматично събитие и после да си задаваме въпроса как да продължи тази жена напред. Дали да се променя, дали да се опитва да промени ситуацията, дали да се опита да забрави. И във втората част на изложбата ще видите как жената се опитва да се трансформира, за да се нагоди към новата ситуация. И когато тя е готова да порасне, вече да стане зрела жена, тогава се появява примерно любовта във втори план. Тоест има развитие малко като филм е направена. Първите си професионални насоки в изобразителното изкуство Гица Бонева получава от професор Николай Рушчуклиев. През дългогодишната си преподавателска практика и се налага да рисува по необходимост. След това започнах да рисувам за удоволствие. Това е най-прекрасното чувство за един художник, като рисува и да може да подарява. Винаги съм искала картините ми да носят настроение, провокация, да са актуални, да са картини за обичане. Цветовете да допринасят усещане за радост от живота, да има една приказност, една бъбривост, а линиите да зазвучават в една нежна мелодия. И винаги съм си мислила и пожелавам човекът, който гледа картината, да намира нещо свое. Диана Георгиева рисува от почти две десетилетия, като експериментира в областта на абстрактното и дигиталното изкуство. В тази изложба за самопознанието, Дилайт отново залага на ярките цветове, за да изрази емоционалните женски чувства. В моите платна жената е в всички ярки цветове, защото това обичам аз. И смятам, че тя най-лесно може да се възприеме, да се изобрази чрез ярко, защото всяка жена е индивидуална. И дали тя ще има смелостта да се възприеме, примерно, в червено или в ярко-жълто, понякога е нужна смелост, понякога е нужен опит, а някой път е просто мечта за нея. Изложбата «Една жена, една история, една любов»
е под егидата на Сор Оптимист Интернешнъл Русе и може да бъде разгледана в доходното здание до 13 март. Така завършва днешната ни среща. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на БНТ2.